как им илюстрираме възможността и как можем да направим с тях заедно, ние с тях заедно прехода от едно състояние към друго състояние. Защото без съмнение това, което той преди малко изложи като теза, на много хора им пречи този психологически страх. И когато си прекарал 15-20 години от живота си в това състояние, после е много трудно да приемеш друга парадигма въобще на живота. Създаваш нови навици на 18 е едно, а на 38 е друго. И да поемаш И отговорност. да поемеш отговорност за това какво си взел като решение. И да поемаш отговорност. За това няма какво да се лъжим. Наистина голяма част от хората може би ще искат да пробват, ще пробват, но няма да останат задълго, защото това е маратонско бягане на дълго разстояние. Няма какво да се самозаблуждаваме. А при повечето хора има ежемесечни неотменими разходи. Имат деца, имат кредити, заробили са се с кредити, което е най-лошото. Защото когато се заробиш с кредити, които са непогасими, ти действително нямаш никакъв избор вече. Ти трябва да си жив умрял, трябва да платиш 5000 лева този месец. Съответно, твоята инициативност рязко намалява. И дори да се появи такава брилянтна възможност, като Лиле, колкото и да е брилянтна, ти като не си в състояние да я подемеш и си остане брилянтна възможност на твоите възможности.